Казвам се Явор Василев от София и съм завършил славянска филология с полски език преди 6 години и работя като преводач-редактор и като планински водач. По време на следването всяка година съм пътувал в Полша по различни програми образователни, от летни школи до Еразъм, Цепос и подобни. Смятам, че такива пътувания са неотменна част от обучителния процес и съм извлякал много ползи от тях. На Еразъм бях в Ягелонския университет в Краков един семестър, а по програма Цепос бях в Варшавския университет. И отделно съм бил по летни школи към университета в Люблин, в Катовице и пак в Краков веднъж. Относно подготовката за пазара на труда, славистичното образование не мисля, че ми е дало някакви конкретни насоки. Не сме имали подобни някакви практични занятия, ако за това ме питаш. Но по-скоро ме е научило на постоянство и трудолюбие, което е може би най-важното нещо, което после е фундамента за всеки успех и всяка дейност. В настоящата си работа харесвам най-много това, че е гъвкава и ми предоставя много свобода. Тоест, аз изцяло управлявам процеса си на работа и не се съобразявам с някакви фактори като твърдо работно време или съобразяване с конкретен работодател. Тази свобода за мен е незаменима. Значи втората ми професия като планински водач е по-скоро. Аз след като завърших вече университета, няколко години по-късно изкарах курса за планински водач и се сертифицирах за тази професия и работя от около 2 години. Като това е едно занимание, което е допълнително, като сезонна работа. Това не може да ти бъде основната работа. Като работя с български групи, от тази година и с полски, което значи, че успях да намеря една ниша, в която да съчетая двете си квалификации и по някакъв начин да нямам дори конкуренция един вид на пазара, защото не се сещам за друг човек. Може би не го познавам, но аз се сещам за такъв човек, който да съвместява двете неща, полски език и лицензираното водене на хора в планината. Да си учат уроците. Значи на настоящите студенти бих препоръчал да се отнасят сериозно към всеки един предмет, всяка една материя. Специално за тези, които смятат да стават преводачи, защото аз това мога по-скоро да кажа, да посъветвам нещо от тях, е да не разчитат само на славянските езици, може би да си остават като резервен план и един голям западен език, защото по този начин със сигурност могат да се пласират на пазара. Само с един славянски език мисля, че е много трудно да се реализираш като преводач и само това да се издържаш.